сканиране на баркода отпред. Има видимост, има. Звучи по-късично. Значи не си купувайте гипса, защото звучат по-хубаво другите. Не ги сравнявайте, просто като имате епифон, не ги сравнявайте с гипса, защото ще съжалявате цял живот просто. Да, по стария начин. Ако се сложат и от десятките плякат, па ако се сложат 12-ки ще стане жестоко. Като го усилим, да видим да ще пресилва като другото. Това все пак е на батерия, може и оттам да е. Той има на ток. Това е за улицата, да. Няма нужда хъмбърти от J2-ци според него те. Спирам ли? Вика, слушайте как е едната спрямо другата.